Здравейте! Намираме се пред този дом, паметник на културата, където ще видите с какво сме го обзавели. Започваме от антрето. Тук има един дълъг шкаф за обувки. Отиваме към кухнята, където сме поставили една витрина, 3 крила. Както виждате, цвета доста добре се връзва с касите на вратите. Влизаме в спалнята, където има нещо подобно на секция, но е изпълнено от два високи гардероба, колонни, като максимално прилепени до стената, за да се постигне ефект. На тази стена имаме малко ракли с нощни шкафчета за бъдещата спалня. И тук имаме една такава стояща на пода или по желание на клиента на стената етажерка. Така, преминаваме към горния етаж. Тук в една от спалните, както виждате насреща, има две шкафчета. Всичките мебели трябваше да са в един стил. Тук има един скосен гардероб. Така. Намираме се в битовата част на тази къща, където може да видите един ъгъл, изработен от нас, с тапицерия в автентичен битов стил. А на другата стена все още се извършва поставяне на малко рамки, за да се скрият съответните отвори под този циментов плот.